О, какво е хубаво тук. Петко Попов, почистване на кладенци най-добрия в България. Този обект е Озори. Почна от 10 метра. Доколко стигна? Мисля, че е 14 в момента. Трябва да го измерим. На какво ниво е в момента? Какво е състоянието? Излиза вода. Излиза вода. И сега да видим, още има за почистване. Още има за почистване. Помпата обаче се запълни с боклуци. Трябва да я почистим. И това ще стане другия път. Алпинист, ски учител. Това му е инвентара. Въжета, възли, всякакви прави. Може да видите какво е изкарал от този кладенец. Това ремарке с боклуци, камъни и ето тук. И тези камъни също. Ето го, това е Петко.